Здравейте отново, хора! След няколко часа пак направих видео, но сега пак ще направя. И този път ще въртя колелото и след това ще поиграем малко. И това сега нека малко изчакаме. Добре, ето. Сега някакви реклами. Рекламите тъпи са. Ама и писвате тия реклами. Мале, тези реклами ще ме побъркат. Съсипват ме. Върти ме. Поне нещо да ни се падне хубаво. Герой, айде! Айде! Ооо, това е добре, това е добре. 15 джема. Това е много добре. 50 джема. Ако е спаднато ще 5 джема, ще отварям колелото и там може да ми се падне герой. Вкусно! Ледът е свършил. Поръчайте Глово и продължете партито. А ако детето ви няма костюм, Глово ще ви го достави. Изтеглете Глово, поръчайте всичко, което пожелаете и ще го получите за броени минути. Па въртим колелото. Може да се даде нещо добро пак. 15 джема сега. Колко да са? 250 ability tokens. Добре, не чак толкова добре. Добре, нека задържим. И така. Хайде, давайте и час се боиш. Тези часа се бои това. Не мога да чакам. Ай, почваме. Ай, стал, ай. Пак реклама. Тему. Глупости. Пълни глупости. Това не е истина. Как ще се паднат 180 лева купони? Това е пълна лъжа. Тему. По-добре да си купа нещо от Chain, отколкото от Тему. И го казвам на видео, защото е вярно. И ето, сега няма да ми дадат купони. Пак лошо. Ability tokens. Искам само 5 джема. 5 джема и ако там ми се падне герой, ще е добре. А те реклами ще са необратно. Добре, ай по-бърже, бе. Те реклами долни мръсни. Защо са ги измислили? Хайде, айде, нещо добро. Айде. Айде, 5 джема. 5 джема, лайк си. Добре, дори нищо да не ми се падне. Дори някакъв герой да не ми се падне. Добре, да се стои последното, Карчиме го. Моля се да е някакъв герой. Моля се да е някакъв добър герой. Не, само да е герой. Yes, космонавта! Космонавта! Много исках космонавта! Поне един. Добре, сега ще играем с него. Добре, къде е го? Много исках да ми се падне космонавт. И ето го. Ето го.
Аре бе, никой ли не играе? Нямам време. Искам да играя с космонавта. Тук от TikTok. Добре, хора, искам да ме последвате и в TikTok, който има TikTok. И не знам какво да кажа. Аре бе, а сега повече ми забива, даже и отпреди. Сега повече ми забива и отпреди. Гледайте, сега как ще играя. Знаех си, че ще стане така. Но добре, сега трябва да ви покажа тогава. Ето, тук с Димитър Бербатов, ама нищо особено. А който не ми е гледал видеото, сега ще ви покажа. Тук някакви ми излизат. Който не ми го гледал, ето аз така се казвам. Който иска да знае. И ето тук. Ето тук. Натискате тук. Това не знам дали ще ви излезне. Ма няма да ви излезне. Тук съм качил за Cobra Kai. Тук да казвам във втория ви клип. Видеоклип. И тук 6 шорта. И публикации. Да. Аз още нямам толкова. Така, добре. Сега ще ви докажа, че наистина нямам Google Play. Сега ще ви докажа, че наистина нямам. Ако не ми вярвате. Сега ще ви докажа. Аз съм направил профил, но нямам Google Play. Това е много лошо. Хайде, сега ще ви покажа. Сега след малко ще ми излезе апдейт. И аз ще го натисна. И вие ще се уверите, че не става. Ето, апдейт. Хайде, натискаме. Да видите, че наистина няма Google Play. Ето. Stumble Guys. Инсталиране. Натискаме. Ето. Този профил Google още не е свързан с устройството. Моля, отворете Google Play магазин на устройството си преди да инсталирате приложения. Не отидете повече. Ето, не става, хора. Казах ви, имам акаунт. Ето, но не става. Хайде да се върнем. Или хора, искам да ви покажа нещо. Не, аз съм го показал в миналото видео, нека го гледате. Сега няма да го показвам втори път. Ма гледайте как забива повече от преди. А и екрана ми се хвана да го сменя да си е на 100%. Искам да си ми е на 100%. Да не е никак размазано. Е, така си ми харесва най-много. Я да видим на 10%. Мале, това ще е било преди 10 години. Не става 10, до 50. Гледайте колко е размазано. Леле. Размазано като... Ну и хора, започваме. Аз исках да другия космонавта са няколко космонавта. Играта. Не тази става. Който ме гледа за пръв път, казвам се Венци. Нищо, че го казвам, сега съжалявам,
Трябваше да го кажа в началото на видеото. Много съжалявам. Просто аз не знам какво да правя, аз съм нов ютубър. Дали не съм още ютубър също. Това ми е второто видео, в което говоря. В първото бях добре, 26 минути и там няколко секунди. Сега тук ще е по-малко, защото така съм решил, а и нямам време никакво. Трябва да подготвям другото ми видео, което ще е след няколко дни. А аз съм 4-ти клас. Трябва да пише домашни. Много лошо, много гадно. Искаше ми се да нямаше училище. Кой не го иска? Всеки иска да няма училище. И е прав. Тук. Между другото, пишете в кое училище учите. Аз уча в 6-то. В Благоевград, 6-то основно училище, средно училище Иван Вазов. И така, пишете в коментарите. И така. И тези, които също нямат Google Play и играят с Stumble Guys, разбрах, че може да играем заедно. Само трябва да се разберем някакси. В TikTok, ако няма нищо, трябва да пишем така си. Или пък да си даде номера. Не знам. Ще го обсъдя. Всъщност хора... тук е елементарно. Всъщност хора... Мислех да направя едно видео, в което казвам за себе си. Мария ме е тук. Помощи идва Мария ме. Знаете ли тази песен на Мария ме? Тук май ще е в права линия. И събрах смелост. Накрая. Мен всеки път ме е страх. Не знам сега как събрах смелост. Чао. Филинг 12,345. Добре. Хора, всъщност, миналото видео също пак ми се падна тук и умрях по най-тъпия начин. Как така? Той умре, взех корона. Добре, взех корона. Може би ще направя още една игра. Добре, хора, аз искам да науча един трик. Но ако го направя, не знам. Сега ще правя няколко пъти. 2-3 пъти. И ако не стане, няма да се пробваме. 32 човека. И на блок Даш, нали ви казах миналото видео, който го е гледал. Който го е гледал, че ще направя един много труден трик. Но ме беше страх да го направя. Сега събрах смелост
И ще опитвам 1, 2, 3 пъти. 2-3 пъти ще опитам и пък ако не стане, няма да пробваме. И така. Хайде, започва се. Да го направя. Пробвам 2-3 пъти и ако не стане, не знам. Ето, получил се. Да не ми го дадат веднага. Това нещо. Да, веднага ще го дадат. Научих го как. Не! Нищо, още 2 пъти. Дали знаете ли какво? Искате да ви покажа колко съм добър на блокдаш. Ако искате, няма да правя трика. Но ако не искате, не знам и аз. Хайде, ще докажа. Сега ще покажа колко съм добър. И накрая ще направя трика. И ако не стане, не стане. Ай. Така добре. Добре, ама това се ми лети с тия стрелки, как да се места. Ма гледайте как забива. Това най-много ме дразни. Че най-много забива. Преди няколко часа не забиваше, а сега забива като гранал телефон. Като се е на твоя телефон в 20 век. И това много ме дразни. Това много ме дразни. Не умирайте. Нищо, стана един. Той един е добър. Ара, бе. Не знам как успях. Аз умрях иначе, но нищо. Айде сега ще покажа трика и ако не стане, не стане. Аз знам, че няма да стане, но все пак да пробваме. Ако един път стане, ще го направя за цял живот. Аз съм гледал как се прави. Обаче ми е трудно. Учил съм го много пъти. Аз играя Stumble Guys от цял месец. Или 2 вече, не знам. И имам 2 спешалки. А това е много трудно, да имаш спешалки. И имам една от най-рядките, където е била от преди 2 години. 3. Не. Нищо, умрях. Това е заради забиването, но се продаде. Хора, чао!